Ето го, полуготов проекта. Етажерка, самолет. Размерът е 70 на 40. Ширината е 70. Дълбочината на плотчетата е 15. А височината на тези вътрешния размер е 24 см. В крайна сметка избрах плота от липа. Много е гладък, дава възможност и ще бъде лакиран с лак на водна основа. Така. Понеже проектът ми беше даден по идея от снимка, това, което можах да направя, това виждате. Така, отдолу има колесници и колета, те ще бъдат закачени към долната част на рафта, полирани са. И е най-обикновено дърво, което съм го байцвал с цвят махагон. Просто така реших, че с махагона контрастира на цялостната конструкция. Кутията тази, тя още не е прикрепена, ще я закача. Тя ще бъде за дребнички неща, някакви такива тайни неща, които детето ще си слага. Тези подпорките, които аз им казвам, се опитах да намеря. Той е един мебелен дюбел, който е с вътрешна и външна резба и се навива в подпорката. Обаче нямаше такъв малък размер и се оказа, че трябва да поръчвам по интернет и стана дълго и широк. И за момента това, което реших като вариант и като възможност, вътрешната страна на подпорките навих резба с плашка и са навити винтове. Както виждате, са резбовани и имат така доста добър контрастен вид. Закачването на цялата конструкция ще бъде с ето такива ъгълчета, които ще бъдат в задната страна. Те хем ще бъдат от ето тези. Хем ще бъде отдолу подкрепящо, защото има винт, който ще влезе в дъската. Хем и в стената може да влезе. А и същевременно този ъгъл дава възможност за едно дистанцирано порядъка на 2-3 мм от стената, което означава, че няма да бъде плътно залепено за стената, ще бъде леко на дистанция, съвсем малко. Това е цялата конструкция. Като е лакиран вече, ще демонстрирам готовия вариант. Тук има съвсем леко изкривяване, защото при закупуването съм предвиждал други винтове и трябва да довзема. Просто тези четирите в средата не са закрепени, а като се завият и те се закрепат, това ще бъде стабилно.